сред толкова много кандидати. Да те изберат за желаното работно място е един щастлив момент. Но понякога нещата могат много да се объркат. Работата, която предлагаме, не е лека и доста често се налага да се става след обедно време. Бих желал да ми кажеш доколко можеш да и се отдадеш. Не може да потърваш така с мен. Стиан, искам да поговорим сериозно. Моля да бъди сигурен, че няма да те просветим. А за подозрени? Свидетели? Нещо? Истина, ние всички се чуем как би он голос да извърши подобно престъпление. Нещо гнило в теб. Просто съвпадение.